аз да задам един въпрос, малко нетипично, но вие видяхте ли подписа на министър Петрова под тази декларация? Тя е част от преамбюла. Нейното име е част от преамбюла. Не. Вие видяхте ли подпис на министър Петрова под декларация? Няма подпис на нито една държава. Няма подпис и няма да видите такъв подпис. Така че аз се очудвам с каква увереност разпространявате противна информация. Но както и да е, искам да поясня защо беше министър Петрова в Украйна. Тя отиде там, за да продължи двустранните разговори, които имахме с президентът Зеленски. 3 разговора, 3 срещи, поискани от него в рамките на 1 месец на различни международни събития. Наистина важни разговори по 2 важни за нашите държави теми и взаимно изгодно сътрудничество в областта на енергетиката и на икономиката. Така че госпожа Петрова продължи тези интересни разговори. Имаше разговори с Нафтогаз, с голяма перспектива и потенциал. Но искам ясно да заявя, няма никакво противоречие в правителството по отношение на войната в Украйна, нито госпожа Петрова е подписвала тази декларация. Вижте, няма подпис на госпожа Петрова под тази декларация. Тя беше поканена да присъства на официалния държавен празник на държавата Украйна. Питайте домакините. А какво точно е договорено в Украйна от външния министър? Казахте в сферата на енергетиката, разговори с Нафтогаз, ядрената централа Белене и Зеленски. Специално на срещата в Анкара, която направихме с него, по негова инициатива, с целия му екип и в присъствието на директора на Нафтогаз, това е огромното желание и настояване на Украйна за внос на големи количества природен газ. Защото те имат най-големите подземни хранилища на природен газ в Европа. Така че те искат да ги запълнят и виждат България като един много важен партньор в тази тяхна инициатива. България какъв интерес има по отношение на войната в Украйна? Да спечели Русия или да не спечели Русия тази война? Какъв е интерес на България? Много ясно заявих българската позиция и в Брюксел, пред нашите партньори, и в Анкара, и в Париж. България е част от общите европейски решения, но България няма да предостави и не предоставя оръжие и финансови средства. Това е ясно. В същото време ние продължаваме там, където считаме, че е удачно да развиваме нашите отношения с Украйна. Държавите, които подкрепят Киевската декларация, според които е и България, според преамбюла на тази декларация, говорят, че за тях е приоритет укрепването на противовъздушната отбрана на Украйна. Ние как ще се включим като ангажимент в това нещо? България беше една от първите държави, които през октомври 2022 година се присъединиха към инициативата European Sky Shield. Така че ние сме активна част в тази инициатива. Виждате, че непрекъснато инициативи много, но решенията се вземат на друго място. Те се вземат в Европейския съюз, вземат се в НАТО. Така че България представлява активен участник в тези инициативи, както България е активен участник в противоминната група в Черно море. Заедно с Румъния и с Турция. Самата декларация се подкрепя и трибунала срещу Путин в точка 11. Аз ви казах, госпожа Петрова е поканена да присъства на официалният национален празник на Украйна и тя присъства в това лице. Президентът Зеленски 3 пъти ме покани много настойчиво. Аз нямах възможност да отида на честването на този празник, затова нашият външен министър беше там. България е в процедура на прекомерен дефицит. Следващата седмица предстои обсъждане на бюджета на държавата на второ отчетане. Какъв е полезният ход на България и ще може ли да говорим за по-нисък дефицит в бюджет 27, стъпвайки на разработките на план-сметката за тази година? Аз съм уверен, че ние ще го постигнем. Защо? Защото най-важното е, че бюджет 26 изкарва цялата истина за финансите на държавата, стъпваме на здрава основа и въвеждаме правила за финансова дисциплина. Това, което тежи на дефицита е, че трябва да изчистим всички стари плащания, а те са много. Когато говорим за капиталови разходи, мога да ви кажа, това са стари плащания, които ние трябва най-сетне да изчистим, за да може за бюджет 27. Между другото, вчера говорих и с министърът на финансите и тогава все още ще изплащам.
сключени договори, извършени дейности, но все още не разплатени. Но аз вярвам, че наистина ще направим така, с съответната финансова дисциплина, с затягане на разходите, без да задушаваме икономиката, без да ощетяваме всички работещи се, без да намаляваме социалните разходи, без в никакъв случай да замразяваме пенсиите, ние да продължим напред и да намаляваме дефицита. Между другото, когато казват, че има замразяване в сегашните разходи, не е вярно. Имаме сериозно увеличение за хората с увреждане. Направете справка. Това са много, много милиони. Направете справка за лични асистенти, колко отгоре се дава. Пенсиите се повишиха с 7,8%. Заплатите тази година се повишиха с 5%. И много други повишения. Господин премиер, имало ли е неофициална среща с представител на Европейската комисия и българското правителство, за да не започва с предложение да не бъде стартирана процедурата по свръхдефицит, за замяна на ясен план за свиване на дефицита до 3%? И втория ми въпрос, ако позволите, при покана при избора ви на Пламен Тончев за кандидат за ДАНС, попитахте ли го, оказван ли му е натиск? Вчера на изслушването в парламента имаше такъв въпрос. Има и съмнения, че срещу него и сина му се води досъдебно производство. На първи въпрос, знаете, че министърът на финансите и водената от него делегация правиха срещи в финансовите институции в Европейския съюз. Още той имаше срещи в формат ЕКОФИН, така че всички тези въпроси са изложени там. Няма неофициални срещи. Министър Донев участва само в явни, открити срещи. Разбира се, че има желание от страна на Европейската комисия ние да намалим този дефицит и ние ще го направим. По отношение на господин Пламен Тончев, мога да ви кажа, че вие си спомняте как изтекоха данни, че няколко поредни години са били изнасяни пари от магистрала Хемус с чували. Но това се потискаше. Тази информация не се знаеше. Когато господин Пламен Тончев пое ръководство на ДАНС, едва тогава тази информация излезе. Освен това, спомните се, че господин Пламен Тончев се подаде оставката от председател на ДАНС. Защо? Защото той не влезе и не се поддаде на натиска службата да се използва като бухалка. Затова той напуска. Натискът е ясен, ще го разберете скоро. Не ми е известно срещу него и срещу сина на Пламен Тончев да се водят каквито и да е разследване. И той отрича за натиск. Не е абдикация. Той не прие да стане част от тази бухалка. В личен разговор с вас ли е споменал за натиск, защото вчера на изслушването на Комисията по вътрешен ред той отрича да има натиск? Аз знам някои неща, които явно той не иска да сподели. Не искам в него отсъствие. Да, разбира се. Господин Недев, миналата седмица беше замразен договор за Ботев за 15 месеца. При какви условия, какво поиска Турция от нашата страна? Първо, ние сме поискали неща от Турция, не Турция от нас. Ние предложихме на Турция едно изключително взаимно изгодно партньорство. Няма как да разкривам конкретни параметри от протокола, който беше подписан, защото той е със степен на конфиденциалност между две търговски дружества. Но мога да кажа само, че освен тези 15 месеца замразяване, в този протокол е посочено едно много съществено намаляване на цената за регазификация и пренос от Боташ. Така че маршрутът от Турция през България става много, много конкурентоспособен. И аз очаквам, че това в скоро време ще прерасне в конкретни споразумения с други държави, защото това е целта. Има огромна възможност и през Гърция за внос на газ към Централна и Източна Европа, и през Турция. И в двата случая тези потоци минават през България. Така че ние имаме още един конкурентен поток с голям капацитет за пренос. И това е много важно. И освен това, тези 360 милиона натрупани задължения от Булгаргаз към Боташ не се е плащало, знаете, повече от 2 години. Въпреки че някои тук късаха ризи, как всеки ден изтичат 1 000 000 лева, 500 000 евро и така нататък. Не са изтичали, защото не се е плащало. И в протокола
е заложен механизъм, по който ще се изчисти този дълг. Не мога да го кажа в момента, за да не нарушавам тази степен на конфиденциалност, без това да се отрази на българския бюджет. Всъщност се наложи това. Защо се наложи това всъщност замразяване и потвърждава ли критиките, че договорът е неизгоден, които имаше от опозицията години? Първо, и опозицията, и тогавашните управляващи не направиха нищо за развитие и за използване на този договор. Защо? Защото след като те за една вечер спряха договора с Газпром, оставиха страната без газ, абсолютно. Тогава се подписват потъж, защото наистина нямаше газ. Но след това, когато отново поеха властта, се върнаха към старата схема за внасяне на руски газ чрез посредници, разбира се, по-скъпо. Ето това се случи. И това явно устройва определени кръгове хора. И това е причината. Другата причина е, че те много бързо се усетиха, че по този начин, не използвайки капацитета на този договор, могат да го превърнат в политическо оръжие, в случая срещу мен. И те това и правиха. Не само, че го правиха, не само, че не внасяха за вътрешна употреба газ, не само, че не изнасяха за други държави през него, когато беше времето да го изнасят, но те и го и саботираха, те го взривиха. Защото когато с Деница Златева лично взех с мен на конференция, поканен от министър-председателят Орбан, там беше и министър-председател и президента Вучич, подписаха пред нас Булгаргаз и МВМ меморандум. И трябваше до един месец да дойде, това става есента на 23-та година, да дойде МВМ тук за сключване на конкретен договор през БОТАШ. Какво се случи, вие помните ли? Така наречената енергийна вноска. Сглобката е измисли, внесе в парламента. Знаете кои са подписите, беше прията, взриви нашите партньори, които ни заплашиха, даже Унгария ни заплаши, че няма да ни допусне в Шенген. Имах обаждане от Орбан, от министър на външните работи Сиарто за тотално разочарование от България. Ние по този начин нанесохме тежка репутационна щета на България, която още я влачим. Така че ние създаваме, след като няколко години не се използва договора и те го саботираха, сега създаваме още по-добри условия, предвид на конюнктурата на пазара в момента, защото за 3 години този пазар се променя, той е динамичен и аз съм уверен, че сега наистина по този договор ще можем да реализираме съвместно с БОТАШ продажби навън. Раде, все още ли смятате, че Русия не може да загуби войната срещу Украина? Аз не виждам победител в тази война. И това е за мен най-притеснителното, защото всеки ден тази война, аз го казах преди години още, войната започва да разширява своят пространствен обхват. Случи ли се? Случи се. Вече имаме удари в дълбочина на 2500 км. Цяла Украина в дълбочина е под удари. Русия скоро ще бъде чак, тя вече в Сибир. Тя уязвима чака в Сибир. Вие как мислите, не създава ли тревога това разрастване на пространствения обхват? Не създава ли тревога тази ескалация, защото казах и на западните ни партньори. Чернобил за много страни далече на Запад беше новина. Но за нас, по-младите не знаете, но за нас Чернобил беше реалност. И той се отрази върху здравето на хиляди хора. Виждаме как ежедневно има новини за атаки по ядрени централи. Виждаме как расте ескалацията и можем да станем свидетели. Не го пожелавам и наистина това не трябва да става, но на тактически ядрен удар. Вие тогава се отговорете на въпроса до какво води това. Кой ще продължава тази война? Не е Русия.